Както ви споменах преди, Carrera и Blow имат много общо. Колко общо, сега ще ви покажа. Имаме модела Carrera GT50 и Blow TR92K. Разликите са чисто козметични. Ето, първоначално се вижда, че като габарити оръжията са еднакви. Елементите по тях са също еднакви. Разликите са козметични, а именно отворена цвета е различен. Маркирането на червената точка. И колко ти странно да е, има разлика в ударно-спусковия механизъм. Като при Blow ударно-спусковия механизъм и обтягането на петлето, спусъчното обтягане е доста по-меко, отколкото при Carrera, където изисква доста повече усилия. Ресета е един и същи при двата пистолета. Няма разлика. Затворите са едни и същи, като тук чисто декоративно има една вентилация, която не играе абсолютно никаква роля. Толкова са еднакви, че включай ложите са едни и същи. Рамата, всъщност на оръжието, е най-съща при двата пистолета.